Защо Владимир Путин избра да обяви частична мобилизация, не пълна всеобхватна? Какво печели и какво губи от това? Според мен пълна мобилизация би довела режима му до много сериозни проблеми. И там вече нещата биха се усложнили много за самия Путин и хората около него при една пълна мобилизация. А частична, за мен това е пропаганден ход. И то ясно изразен пропаганден ход, защото веднага след изявлението на Путин започнаха други изявления, които да казват, че наборници няма да се пращат, пак ще се разчита на контрактници, ще изпращат хора с опит, които евентуално имат такъв опит и така нататък и други такива заявления. Но за мен това е пропаганда, както и изречението, че заплахата, която отправи Путин към свободния свят за оръжията, с които разполага, и че това не е блъв. Доколкото се спомням, беше израза. Но всичко за мен е в дискурса на пропагандата в момента, защото нещата не вървят както трябва, не се развива операцията му, както я наричат те, по план. И да правиш референдуми, когато украинската армия е на 10 км от Херсон, това е смешно и много тъжно. Никой няма да ги признае. Веднага последваха и такива заявления от Англия, Франция, Германия, Съединените щати, всички, Европейския съюз, предполагам, ще наложи нови санкции. Всичко е насочено към хората в Русия и тия референдуми да бъдат представени като една голяма победа. А какво следва след обявената частична мобилизация в Русия за войната? Колко и какви хора ще бъдат пратени евентуално на фронта? Ами това са... Не мога да кажа, и едва ли някой, който не се занимава с разузнаване и контрразузнаване, би могъл да го коментира това нещо. Видях единствено, че се говори за цифра от порядъка на 300 хиляди, които могат да бъдат мобилизирани, но това би било много жалко, защото това означава пак ръст на загубите в жива сила за руската армия, при положение, че пращаш хора, които са необучени, да стават пушечно месо. И това е жалко, тъжно. Тъжно е за самата Русия, това, което в момента се случва. Ще има ли по-сурови санкции срещу Русия след обявените референдуми в Луганска и Донецка област и след мобилизацията? Ами, предполагам, страните вече ясно изразиха позиция. Тия колебания, които ги имаше преди това, желание на някой от ръководителите да запазят лицето на Путин, на Русия, това като че ли вече отмина, нещата са ясни и още по-ясно е, че в момента Русия търпи поражение, сериозни поражения, и се търси отговор. Но за мен отговорът е даден на пропагандния фронт, не толкова на бойното поле. Ще бъдат ли ползвани като пушечно месо мобилизираните с оглед на недобрата им обезпеченост и подготовка, може би, в последните месеци и години? Ако се изпращат хора, които не са подготвени, то няма друг шанс да стане нещо различно от това, което се случи в началото на войната. И при положение, че говорим за над 50 000 жертви от страна на Русия, това е сериозна цифра. Сериозна цифра, която нараства. И това се случва в центъра на Европа. Това е игра с огъня и съответно страните трябва наистина да приемат това сериозно и да бъдат единни. Мобилизацията в Русия ще актуализира ли темата за войната в Украина и за подкрепата за Украина у нас по време на предизборната кампания и след изборите? В предизборната кампания вече се очертават линии, които ние знаехме. Някои предпочитат да се замълчат и да избягат от този разговор. Други заявяват подкрепа за една по-сериозна позиция срещу Русия, за даване на оръжие. Това всеки го вижда. Нали? И включително и пиара, който определени партии се правят с тази позиция. Това е ясно. И се заиграват с нея. Дано това да бъде устойчива позиция на българския парламент, когато се сформира.